Вижте, нашата... На полувремето нашата цел беше да посъборим футболистите, тъй като верно, че нямахме много време за възстановяване, играхме в само два дни, но някакси още живеехме с матча с Лудогорец и допуснахме тези два гола, можеше да не допуснем и още. Така че тази цел беше да събудим футболистите, да разберат, че играем на Гарена, играем с Левски, 2-0 нивоята по времето. И да им припомним, че с човек по-малко с Берой и при 3-0 за тях. Върнахме два гола и бяхме близо, можеше да изравним. Така че това ни беше целта. Както и да го погледнем, не влязахме добре в матча. Пак казвам, бяхме по-тежки, по-заспали, може би още мислехме за Лудогорец, така че важното е, че футболистите показаха характер и до някъде качество, за да, в смисъл на този терен, да успеем да обърнем и да победим. Колеги, БНТ е това път. Имате ли Ами вижте, аз това усещане го имах повече в Стара Загора, когато беше 26-та с човек по-малко 3-0. И не съм загубил самообладание, бях спокоен и до полувремето, дори и да допуснеш голове в футбол. Не, всичко се случва. Важното беше да промерим отношението на футболистите. Казвам, че са влезнали умишлено да го правят или че са излезнали да отбиват номера, но това е живец, играеш на Гарена, играеш с Левски, публика, добър терен. Трябва да е по-друго отношението. Имаше, че футболистите успяха да се променят, да се съберат на нашия език, казано, и успяхме да обърнем матча. Сега дали толкова сме заслужали победата на футбола, знаете, че не винаги е справедлив. Така че поздравление за характера за моите футболисти и обещано охото от другата страна, че 2-0 е коварен резултат и аз го почувствах и в матч със събота с Лудогорец. 2-0 воиш човек повече, вкарват и в края 2-1 и вече губиш ориентация и съзнание къде си. Така че това е поздравление още веднъж и за хората, които ни подкрепяха в дъжда. При 2-0 има хора, които може би други публики при 2-0 за противника в този дъжд може да се тръгнат. Нашите стояха и се видяха, че се заслужава. Ако избягаме конкретно от този матч, направихте една последна победа за победи първо кратко деби, после евентуалния бъдещ шампион, сега и втори класиран от Левски. Това ли е най-големият успех към момента за Локомотив? Начина по който стигнахте до тези победи? Не мисля. Аз, въпреки победите, аз мисля, че ние трябва да подобряваме доста неща в играта си. Особено в дефанзивен план, където, виждате, днес излезнахме с доста офанзивна схема, с четирма атакуващи чисти футболисти, с двама офанзивни халфа, като Павло Сержо и Иван Четрянов пред защитата. Това ни се отрази в дефанзивен план и ни се подсказа, че трябва повече за второто полувреме да се борим за топката, тъй като Левски има можещи футболисти, ако го оставиш без съпротивен, създават голови положения. Така че имаме много работа в дефанзивен план да работим, тъй като футболисти, които могат да играят с топката, трябва да си я вземат, защото без топка няма как да докажат. Да. Господин Илиев, влази ли ви мисълта да играете в Европа? Не. До момента ние нямаме стадион, ще ходим, ще гостуваме, ще домакинстваме като гости и ще си гостуваме като гости. Така че, но пък за самочувствието по-напред може да видим. Нямаме и не сме и готови като отбор. Неприятната новина е сега, че и Павло Сержо може би е скъсал кръстна връзка. И така и класни футболисти на този етап имаме, но не чак толкова за влияние в турнирите, да търсим нещо продължение в групите. Макар че казах като за самочувствие за отбор и за това кратко време е добре, но стадионите и неща са много важни за да отидеш да играеш в Европа. Колеги, ще има ли въпроси? Този ред на мисли казахте стадиони. Вие бяхте тренирали на Левски, когато забиха сектора. Сега е готов вече. Еми, поздравление за което. Надявам се и козирката да застави. Бяхме много критикувани на момента за всичко, което си помислите. За стадиона, че сме сортили, за играта. Екипите ни били такива, емблемите ни такива. Важното, че се видя, че тогава тия, които сме поемали критиките, си е заслужавало да има една хубава трибуна. Надявам се и козирка да изслушат.